Добро утро на всички. Часът е 6:30 сутринта. И аз по изключение тази седмица съм първа смяна, съответно трябва да ставам пак в 5 и цялата ми програма се измества. 4 weeks out. Точно така. Какво се случва за сега? Като цяло в момента съм на много голям дефицит и храната ми е много малко, но това е защото трябва да изчистя много краката, което е малко стресиращо. Плюс с тези тренировки се чувствам много скапано. Онзи ден бях на втория ми ползинг урок с треньор. Иначе аз гледам да позирам почти всеки ден. Положението не е добре. Мислих, че всъщност се оказа доста по-комплексно, отколкото е. Ходенето ми не е окей. Пак полза. Ужас, да. И в момента, още от сега, от сутринта съм почнала да тренирам ходенето. И като цяло сега ще ви взема, може би, няколко дена с мен, аз не знам, да видите как протича. Днеска е кой? Април? 6 април. Примерно. И днеска е Refeed Day. Валката ми добави 200 грама оризов гриз. Като аз ще ви покажа снимка, защото забравих да го снимам яденето. Но в обяда ми просто си добавих 50 грама оризови макарони, нещо такова. Които са с буквално същите макроси като оризовия гриз. И се получи много вкусно. Много съм щастлива, че най-сетне мога да ям повече въглехидрати, защото наистина последните 2 седмици, 3, полудявам вече. Той е свидетел. За съжаление и потърпеш на всичките ми mood swing-ове. Но, whatever it takes. Сега отиваме да тренираме. Трябва да избутам кардиото с тренировката, като по средата на тренировката може би ще седна да ям второто ми ядене, в което съм добавила въглехидрат. Закуската беше просто овес с протеин на прах. Обичайното, което съм снимала и преди, така че го нямам като кадър. Но ще ви снимам предтренировъчното. То е междинно тренировъчното ми ядене. И то е буквално гриз, като стария гриз, с протеин на прах и плодове. И фъстъчно масло. Хора, много забавна история, но до сега бях 4 часа на фитнес, защото аз нямам добра организация и трябваше буквално да избутам кардиото 2 часа с горна част и даже правих и ползинг. И си забравих яденето, а именно този оризов гриз с малини и фъстъчно масло, което трябваше да го изям по средата на тренировката, за да има повече сила и всичко като цяла енергия. Въпреки това, между другото, имам много енергия. Нищо, че в момента е 10 часа. Аз съм само 2 meals in. Буквално съм яла само 2 яденета за днеска. И просто е много смешно. Това е третото и имам още 2. И сега трябва да ги изям. Не се оплаквам храна. Така, хора, време е да ви демонстрирам какво ще ям сега. Така, първо имаме си салатката с пиленце. И към тях имам 50 грама оризов гриз. Неовкусен е този, тъй като буквално не знам какво го правя. В смисъл реално оризовия гриз е буквално ориз. И мислех да го вкуса с подправки за ориз. Но аз като цяло обичам да ям неподправен ориз, така че ще си го хапна с пилето и с салатата. След това имам ето тук, това ми е пребед яденето. То представлява скир с канела, с горски плодове и фъстъчно масло и даже шоколад.
Като аз, виждате, доста е водно, това е, защото си добавям супер много вода, за да се залъгвам, че ям повече. Имам още 50 грама оризов гриз, но това ще го снимам после. Хора, последното ядене за деня. Още 50 грама оризов гриз. Това отгоре е канела и съм го подправила с ето тези Flavor Drops на MyProtein, които имам. Няма да свършат работа, но пак е нещо. Просто ми свърши стевията. Точно днес ми свърши стевията и аз мога да подправя с стевия. Но ще се задоволя с това. Важното е, че има повече храна. И аз съм доволна. Много съм доволна, наистина. Цял ден имам енергия, цял ден имам желание да тренирам, да живея. Много хубаво човек да яде, наистина.